кръв, род, семейство, отбор. Там милост не трябва да има. Аз не съм толерантен. Да, и съм горд с това. От малък съм на този стадион, чай да видя се. Па хареса ми цялата обстановка. Сами. Еуфорията, хареса ми да си изкарваш нервите, да викаш, да... Сити, там си, как да ти кажа, отиеш на стадиона, биеш се, мачкаш. Много е важно да имаш, бате, некои от тебе и само вика, е, братле, с тебе съм. Ако бих обмислил нещата, пак ще го направя също, но по-друг начин.